Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес искам да ви разкажа за нощното училище. Нощното училище се намира в Отвъдното. Там могат да ходят много души на хора, които са тук на земята, и основната цел на нощното училище е да ги обучава. Как става самото отиване в нощното училище? По време на сън, когато човекът спи, душата му, вързана за тази сребърна нишка, казахме, че е горе от Отвъдното, нали? Душата пътува с нея. С нея тя влиза в тялото, когато се преражда душата. И всъщност с тази сребърна нишка през нощта душата тръгва и пътува. Тя пристига в така наречената гранична зона, т.е. между земята и небето. Когато обяснявахме за Отвъдното, казахме, че има гранична зона. Там, където най-напред отиват душите на починалите и още много други души, както обяснихме. И всъщност душата на посетителите на нощното училище отива в граничната зона и там тя се среща с своите духовни наставници. Душата, докато е в човешко тяло и е влязла в поредното си прераждане тук на земята, няма право да се движи сама горе в Отвъдното. Тя трябва да бъде придружена от духовен учител или духовен наставник. В зависимост от това какво ще прави душата горе, за какво ще се обучава, тя отива в съответната зона. Тя може да отиде в зоната за различни научни проекти. Тя може да отиде в зоната за различни духовни проекти. Тя може да посети зоната на гениите. Тя може да посети, образно казано, библиотеката. Тя може да посети мястото, където се правят различни експерименти преди душата да се въплати в човешкото тяло и да слезе от Отвъдното долу на земята. И така, когато душата отиде там, в зависимост от това какво трябва да учи, тя прекарва известно време на различни места. Тя е водена от духовния си наставник. Понякога душата има по няколко духовни наставника, в зависимост от това каква е мисията и тук на земята. И този духовен наставник отговаря тя да се обучи по съответната, да я нарека така, дисциплина, макар че това не е точното име. Защо душите ходят в Отвъдното? Дали само за да се обучават или за да правят и още нещо? Душите ходят в Отвъдното и за да актуализират информацията, която са имали от предишни прераждания. Да го обясня по-простичко. Ако душата трябва в момента да прояви на земята някакви други знания и това трябва да стане максимално бързо, тя отива в нощното училище, за да си припомни опита и знанията от предишни животи. И когато си ги припомни, тя може да ги прояви тук на земята под някаква форма. Обикновено в нощното училище пребивават много дълго хората със способности.
Аз също пребивавах там в продължение на няколко години и всъщност започнах да го посещавам от 1990 година, когато моите способности просто се проявиха всеобхватно в всички посоки. По това време просто аз бях ангажирана много през цялото време. Бях родила 3 си деца, работех, учех над висше образование, специализация, клас, квалификация и нямах физическата възможност нито да се интересувам, нито да се срещам с някого, за да обучавам самата себе си, нали, в плана на духовното. И когато започнах да посещавам нощното училище, знанията, които научавах, бяха, различни. Всеки ден аз научавах, т.е. всяка нощ аз научавах нещо и на другия ден се появяваше някой, просто изневиделица, който трябваше да тествам и да покажа знанията и уменията си. Например, появяваше се човек, който имаше някакъв здравословен проблем. И аз го поглеждах и казвах къде е проблема. На мен самата не ми беше ясно как аз можех да определя проблема, защото никога до момента не бях правила подобни неща. Но ден след ден, месец след месец, аз разбрах, че това беше бързия начин аз да науча всичко, което се отнася до моите способности. До начина, по който да действам и да въздействам, ако има болка, ако има заболяване или ако трябва да се търси информация за някого. Нощното училище ми помогна не само да сложа в ред знанията, които получавах, то ми помогна да си обясня някои неща, за които аз не намирах информация по онова време. Тоест, какво представлява отвъдното, защо душата е тук. Всичките тези неща, които аз съм описала по-нататъка в книгите си. Нощното училище обаче ми помогна за нещо много важно. То ми помогна да приема способностите, с които съм родена, да се успокоя и да се насоча към това да тествам какво мога и какво не мога. И тествайки всяко нещо, което бях научила предната нощ, аз станах много по-бърза, много по-уверена в себе си и някак си спокойна, че владея тази техника. Нощното училище ми помогна много връзката с записите Акаша да стане много по-бърза и много по-лека. Всеки от нас, хората със способности, има някакъв информационен канал. Това е начина, по който ние се включваме, образно казано, в записите Акаша. И когато този канал не се използва, той трябва да бъде активиран. И всъщност, започвайки да посещавам нощното училище, този канал бе активиран, връзката права и обратна бе тествана много пъти и аз вече можех да търся информация и тя да стига бързо до мен. Това, разбира се, не стана веднага. В продължение на няколко години аз се обучавах в нощното училище и накрая
Когато обучението свърши, аз вече знаех коя съм, каква съм, какво мога да правя и какво за в бъдеще ще правя. Защо ви разказвам за нощното училище? Защото след като минах през това обучение, аз се запознах с много хора на изкуството и много хора с способности, които споделяха, че не знаят откъде идва някаква информация, но тя се оказва точната за тях, или, да речем, те не знаят как през нощта те са научили нещо и на сутринта те просто са показали пред хората, че го умеят или че това е нещото, което те знаят, без да са се обучавали за него. Имахме много разговори и всъщност в тези разговори, в тези диалози, които имах с хората, аз успях да досъбера и още информация, защото чрез моя информационен канал аз продължавах да търся и още знания, които по-късно да ги запиша в книгите си. Днес ние сме в една ера, която е ерата на Водолея. Днес информацията става най-важното нещо, което ни интересува. Днес много хора, които са призвани да отворят сетивата си, ще започнат да посещават нощното училище. Правя това видео, за да ги успокоя, че не е страшно, че понякога може като се събудят да нямат спомен, че са били някъде, но със сигурност ще знаят неща, които няма откъде да са чули или прочели, защото като информация тези неща по принцип все още ги няма записани. Това се отнася както за хората, които се занимават с наука, така и за хората, които се занимават с изкуство, така и за хората, които са със способности. Но понеже в ерата на Водолея всички хора ще отворят духовните си сетива, ще започнат да имат права и обратна връзка с отвъдното, т.е. пряка връзка. И всъщност техните души ще си спомнят кои са, защо са дошли и какъв е техния път тук на земята и какви малки задачки трябва да свършат. Така че не се страхувайте. Ако разберете, че през нощта душата ви е посещавала нощното училище и се е обучавала там. Не се плашете, ако това продължи няколко месеца. При мен това продължи няколко години. Не се плашете от нощното училище, защото това е най-бързия и най-лесния начин. Знанията, които са събирани, не казвам с хилядолетия, защото те са събирани още преди Земята да съществува. Отвъдното е съществувало още преди Земята да съществува. Така че всичките тези знания могат да бъдат от помощ за всички нас. Всичките тези знания могат да ни бъдат предоставени сега, в тази епоха, в ерата на Водолея. И ние трябва да се възползваме по най-добрия начин, за да обогатим не само душата си, за да обогатим умовете и сърцата си. Аз ви благодаря, че днес бяхте с мен
и слушахте разказа ми за нощното училище. От време на време аз го посещавам, когато трябва да развия и още някаква способност или трябва да се усъвършенствам в нещо. Аз съм сигурна, че ние може би ще се засечем някога с вас там. Така че, ако ме видите там горе в нощното училище, непременно ми се обадете. Благодаря ви за вниманието и за това, че днес бяхте с мен. До нови срещи! Довиждане!